Много ми олекна, когато разбрах, че нямам нужда от одобрението, от харесването, от похвалата на другите хора. Значи искам да ви кажа, че като малки бяха ни излъгали, че постоянно трябва някой да ни одобрява делата, трябва постоянно някой да ни хвали, да ни потупва, да ни дава награди и отличия. И аз така бях заблуден и постоянно очаквах някой да ме хареса. Искам да ви кажа, че това ме е спирало, постоянно ме е предварително ограничавало, защото съм се стремял да се хареса на другите с делата си, а това ме е ограничавало много. Когато разбрах, че всъщност няма необходимост въобще да ме харесват другите, а трябва да правя това, което смятам, че е правилно за мен и за всички останали. И тогава се успокоих и реших да си правя това, което смятам, че е правилно. Това, което ще бъде полезно за всички. И наистина то почна да се получава такова. Преди това, като правих това, което искат всички останали, всъщност те просто ме потупваха едно така с усмивка и казват: браво бе, това момче добре работи, виж каква голяма заплата има, каква хубава кола има, как се облякал хубаво, и това е. Обаче вътрешно в мене, аз просто като се заогледам, аз не бях нищо особено, нищо съществено не бях свършил. Разбирате? Докато когато почнах да не се съобразявам с хорските приказки, взех да върша това, което смятам, че е полезно, като се огледам, аз съм свършил много полезно и делата ми са хубави и всичко е полезно и съм удовлетворен. Те не ме хвалят вече, те не ме потупват. Това е много странно, разбирате. Но въпреки всичко аз нямам нужда от тяхната похвала. Аз продължавам да върша това, което смятам, че е правилно и това, което смятам, че е полезно. И те го признават и го виждат, но не ме хвалят за него. Много е странен света. Много е чуден. Това е.